Порнография на превенциите. Ще се реши ли проблемът с агресията сред децата с поставяне на металдетектори? В столицата през последните дни бяха регистрирани 2 тежки инцидента с нож. Първо в мол, където дете бе наръгано и по-късно почина, и след това в училище в квартал Христо Ботев, където осмокласник наръга 12-годишно дете. На този фон клиповете с бой и унижения към момичета направо бледнее. Случките отново разтърсиха обществото и поставиха въпроса за безопасността на децата, както в публичните пространства, така и в учебните заведения. След тези събития някои вече се питат дали правилният отговор на проблема е метал-детектор на входа първо в емоловете, после и в училищата. Представете си сутрин, децата подреждат раниците си, минават през скенер като на летище, а ножовете и други потенциално опасни предмети остават на входа. Може би така ще стане, сигурно като мол. Иронията обаче е очевидна. Сигурността се свежда до техническа мярка, до физическа преграда, която спира оръжието, но не и агресията. Истинският въпрос е дали това е правилният механизъм. Дали държавата, със своите политики и ресурси, не се намира в дълбок сън, опитвайки се да вменява задължения и разходи за охрана и техника, вместо да изгради последователен план за превенция на насилието още в ранна детска възраст. За още новини, не забравяйте да последвате стадото.com.